Рекордьорът на България Георги Иванов спечели за четвърти път титлата на Гюле в седмото издание на международния турнир по лека атлетика Павел Павлов, който се проведе на стадиона на Националната спортна академия в София. Иванов завърши с 20 метра 54 сантиметра, които постигна в петия си опит. Така той подобри с 25 сантиметра досегашния рекорд на състезанието. Втори завърши Росен Карамфилов, а трети се нареди Герасимос Теодоро от Гърция. В бягането на 1500 метра златото спечели държавния шампион Иван Попов с време 3 минути 59 секунди 14 стотни. Втори финишира Сава Тодоров, а трети друг българин Йордан Кралев. Състезанието бе прекратено към 16.30 часа заради поройния дъжд, който се изля над София, а близо час по-късно бе подновено с надпреварата на 100 метра. При мъжете първото място е за Кирил Кирилов, а при жените най-бърза бе Габриела Валева. Теодора Коларова спечели на 800 метра. Денис Ерадири бе най-добър в скока на дължина.